от Германия и иска да поздрави както тези прекрасни деца, така и всички вас. Заповядайте. Благодаря. Много се радвам, че имам великата чест да бъда тази вечер, тук е между вас. Най-добрите хора от целия свят. И мога да ви кажа, че аз отскоро станах на фондация Хекс. Програмен директор, грижата за всичко, макар че не са така най-добрата, нали? Но бих ви поздравила с песента, която бях на папата от Кьон. Цуру мамина, ако ще се жениш, мене да ме вземиш Цуру мамина. Пожелавам ви приятно слушане. Ако ще се жениш, и ние благодарим.